За темата с обидите. За предният ми клип. Защо надебеляваме? Защо едни са слаби, други са по-дебели? Защо имаме тлъстини около корема тук? Трупаме. Там говори психосоматиката. Много интересно. Човек, нали знаете, учи цял живот. Тириририм, изненада. Може би искате да се заявите, да се покажете. Някои пък искат да се скрият, да изчезнат. Други искат да бъдат значими, да тежат на мястото си. Не знам. Работи се много. И причините са доста. Не е просто защото така, аз съм си много слаб, аз съм си много дебел. Идва отвътре. Може би сте наранени. Може би от труда. Не знам. За себе си знам. За вас не. Трябва да ми кажете. Да поработим. Ще го разберем. Хубав ден.